Здравейте, дами и господа, гледате Стани богат. Сега играем Марио с 400 и 500 лева. Ще играеш. Как си? Добре си. Как в този в сериала на как може? Пустини на печките за следващия път. Това. И аз съм Ден. Добре. Добре, както виждаш, това беше 400 с 5 с 1000 лева, 250 хиляди с този миг, 10 000 лева, 25 000 лева и 100 и 200 хиляди лева. Защото напиши се, помощ публика и убеди си на приятел. Има четвърти, когато Big Brother ще бъде фигнал. Дами и господа, играе Марио от Стани богат. Как? Първи въпрос. В българската армия ще вижда големия спрокон на голямата веселба на годините на пратещия приятел. А, Ф, Б, С, Г, С, Маркен, Д, Коти. Браво за 450 лева.